Хора, сега ще пробваме, това е така. И да, тук има нищо. Искам много да го пробвам. Обаче няма да снимам натам, защото ще намокря маска и всичко натам. Ето. Пази се. Пази се. Защо да не стана? То почти нищо не стана. Упс. Ето бе. Сега ще го рейтна.